Здравей всички от YouTube, аз съм Верен, дадеш се едно и тук при мен е Fire. И аз си купих Global Offensive на намалението на Steam, а той си имам преди това. А не също не си взех само Global Offensive, взех си всички Counter-Strike-ове. И ако ми стигнаха парите, ще взема абсолютно всички игри на Valve. Сега играем в това, я обясни на хора, че аз имам твитър. И това е нормален CS, само че е към... Да, еми това е CS нормален, ако се чуете. Не, нормален, само ето... Да, нормален. Аз ще играя... Само дето накрая ни дава някой. Защо нямам пари за калашник? Защото сме първи рунд, човек. А, верно. Как? А, то патрони автоматично ми взима, найс. Що ми взима патрони автоматично? Ми, защото не трябва да спами запетайката и точката. А, да не съм дете на 10 да ми взима автоматично. Да, мерси, че ми каза с кое се сайкват уапани. Тук ще ни до 50 цигани ще ни дансират, но няма значение. Играм терористи. От тях има два бота. Терористи ли играм, да? Това е само защото така. Не си игра само полиция. Двама бота ли има от тях? Което е добре за нас, защото може да ги пием по-разно. Какво е станало с този мабе, човек? Тук нямаше такова преди. Да, между другото има някои места, където има някакви яки работи. Има някои нови и места, които... И вратите се чупят, ако не си забелязал. О, мага, верно ли? А. Как? Ако ще стреляш някаква врата и тя се чупа. Пати ли си, че? Да, ти си. Е, що не мога му изпиша на някой отгоре, името трябва да отида с мерника. Това е мега циганията, човек. Трябва да си оправи сензитивито, много е голямо. Че, какво правиш, човек? Аре, заложиме бомбата, в кой е в мене? Не е в мене. А той има ли бомба въобщето? Да. А, добре. Тя изписва на мапа, човек, виж, имаш мапа много по-яко преди. Преди дори не беше мапа. На Source-а си беше такъв. Да, обаче на 1.6 беше имаше 1.6, имаше един мод на 1.6, който... О, ес! Виж, асистенция, какво ще кажа. А не ще залага бомбата, може би. Не я залага, къде е паднала? А то пича, дето се адно. А то е умрял. Къде е паднал? Е, тук някъде трябва да е пред нас. Горе, май. Да, горе. Я ходя да вземе. Как си кажеш, окей. Не знаеш? Не се намира, човек. То мап, между другото, за първи път го игра на CS1.6. Така да е на CS1.6. Къде е бомбата, човек? Къде ще ходя да взема, стой. О, мага, тя е горе, а на другото аз излезах навънка, човек. Не, бе, го е, тук трябва да някъде. А, биха ни тия букуци! Не, аз се сетих, че е вътре. Тук ли беше? Ами тук някъде трябва да е. The fuck? Няма никой идея, че. Яз. Заебе, аз пак ли нищо няма си купя. Кое? О, бачай, трябва да си купя нещо 4... Нямам пари за нищо. Нямам пари за нищо, аз. Окей. Okay. Само не разбрах защо загубихме рунда. Значи ние ги избихме, обаче бомбата не беше в нас. И защо изгубихме? Keyboard, маус, къде е сензитивито? Трябва да го намалим малко. Малко ми... Е, така е доста. Чай, че тоа ще ме убият. Просто ти. Сапа е много малко сензитивито, човек. Вия ми сензитивито да си го сложиш. Много време трябва да се адаптираш към новите CS, човек. Винаги е така. Аз на 1.6 човек играх с 30 сензитивити, тук с колко играх. Верно ли с 30, бе? Да. Аз никога не мога с много сензитивити, но ме драга. Yeah, тук играя с... Ето, пак какво ме обичва? Тук играя с 17. Какво? Аз играя с 4, бе! Как играеш с 17, бе, ти луди си? Бям, просто така ми е нормално. Не обичам да местя мишката някакво... Да я мръдна на страни се завъртя на 15 градуса и след това да дигам и да я слагам отново начало. Но така е по-прецизно. Ти играш ли с снайпер? Аз играя с снайпер. А, да точно. Точно ще не те питах дали играш с снайпер. О, нашия ги избива, бе. Това е избива. Аре, бе, нашия. Чак ще вземем да паднем. Ето, виж сега. Ей, бе. Техният отбор остана... А, окей. Техният отбор остана само един сега. Аре, нашия, бе. Пак ни биха. Много идили. Стане вас, мимчета. Чай. О, мъгъв в мен е бомбата. Него най-якото оръжие. MP7, това е ново оръжие. О, яко е, бе! Някой си дропна калашника. Ще му го взема. Аре. Ще си дропна калашника, брато. Ай, ще му остане, много пребал.
Аз си взех Галила, човек, виж Галила как изглежда сега. Я. Това Галил ли е? Да. Това не е Галила, човек, това не е нещо общо, това е като... Точно това е. Това не, нямам нещо общо с Галила. What the fuck, човек. Ма е също иначе, смисъл, по същия начин сте трябва. Е нормално. Па, Тони размаза, какво игра то, бе? Видя ли го? Ей, бе, сайте, погледни го, човек. Как ги избих миналото? Тони изби всичките, бе, човек. Тони изби целият отбор. Така с Алга ги избих миналата игра. По-точно по същия, че някакви дойдеха, дойдоха 10 човека и аз само седях в ъгъл. Поне ни даде пари, че падаме. Ако ми кажеш с кое е... Нямам пари па за ЕК. Я Галила да го видим. О, мага, верно, няма ни жалжда, човек. What the fuck? Ара, бе. Що толкова време имаме фриз, човек? Омага. Що за колик? Люк ми, бе, бок, люк! Чай, аз скачи горе, защото някакъв нас скачи. Ай, бе, отгоре, ара. Тук дали може да се прави една цигания с бъни хопа? С трейф джъмпа ли, бе? А, не, не може. Може, бе. Топа, ретардо, бе, че бижу. Ти не мога да направиш без да скачаш. Не скачаш с крова, бе. Общо, чувам 10 хиляди стъпки. Ето не може да се качиш там по смъртно, бе, те не са го направили да може да скачаш. Може, може, всичко си е. О май гад, бе! Лад тия се бати протата. Предишната игра не бяха, бе. Гез, аз един фраг няма да направи, сега хора ще ми коментари се бати пая раз, бе, ти бати буклика. Ти играш 3 минути. Аз игра верно 3 минути CS. Колко минути игра? От 22 минути игра CS, човек. Общо. Човек, трябва да вървим заедно. Къде си? Кой си? Не, в смисъл с тези бордо вървим заедно. Еми те са букли ще ме. Имаш, имаш зелено триъгълниче върху мене. За смисъл някакво зеленичко. Аз ти на триъгълниче върху всички амара кара. Нека. Да, ама моята е някакво по-зелено. Абсолютно също. О, гае! Кой още използва флашки в CS, бе? О, мага! Да, фъг! На 13 кръв съм, че убиха ме. Нац просто, човек! Той изби трима! Те са някакви педерасти от другия двор. Някакви много добри. О, мага, гледай, каква яка помпа има нашия. Ага. Ух! Аре, бързо. А шо му такава помпа за? Нямам. Що ти има такава помпа? Гъде това. О, в мен е бомбата, ес. Ес. А, ще заложиме там доле. Така ще ни избият докато сигнал. И нищо. Трябва да се пазим, а. Окей си. Това ти ли си отзад? Не. Айде. Това ще ни бъдем. А чок, кой е един? Гледай си мапа между другото, мапа е много полезен. Да. В тази игра. Един не беше. Ела, тук ще залагаме. Чай, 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 че ни стрелят тук и не смазвам. Гледай си. О, убих някой! О, мага фар, о, мага убих ти, извиняй! Не, ти не ме убива, е! Да. Убих ме! Йес! Човек, знаеш какво? Аз въобще нямах никаква идея защо те убих, човек. В смисъл, опитах се стрелям по него и съм свикнал CS да няма friendly fire. Човек, да, някакъв си помислих, че зад мене някакъв е дошъл и сега ще убие и тебе, гледам как само ще ме стреля. Съм, нали, на края на камерката показва. Аз исках да убия оня другия, не тебе, човек. Човек, той беше на майната си, бе. Но, беше точно от тебе. Не, беше до мене, обаче е тя сега. А. Пак на същото място. Що се завря там сега? Че аз не съм там, идвам, ай. Идвам от хора. От тавана. Допуснах команда и умрях, човек. Ми да, това е CSGO. Според мен се заслужава да купите, обаче трябва много време да свикнете на играта, ако сте играли CS преди това. Ако не сте играли CS, пак ще ви трябва много време да свикнете. Така че това е, харесало, кефайер.
Fire умрял, разбира се, това е всъщност. Ай, чао.